Né? Quem é tu, cara? Vê quanto que tem. Čakaj. Thank you.
Идите там, ще изчистя дом, где тата. Там има една кривка, де това, което чистиш, пада. Добре. Не, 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 така бе, тока е духи вятър и ще го духа.
Ето и да се учи, че е там, да и го затисни с нещо. Ето, те съм дена от кога стои там. Там виж дървото и изгни. Добре, маме, може и да го духни. Какво да направим? Не, тук има камъни, служи и тя. Добре, служи. Няма ли, дали е страх, не е към толкова. Е, парцент. Е, самия.